Кирико продължава с още един специален гост. Тя е една от най-популярните певици от региона на град Петрич. Тя направи дългоочаквано завръщане на сцената през тази година с голям концерт и цели два нови албума. Единият от тях се казва Българка и е посветен на българския фолклор. За нас е голямо удоволствие да посрещнем на сцената на Пирин Фолк Лия! Because